¿Crees que es por qué? Забирай штатива. Приготвя, я буду забрать. Как знать, как бы снимем, как играть? Снимай гуз домой, играй, вообще играй. Форхенд после этого и дальше. Где травма сейчас? Аз снимам, ама те като изляха от кадър и какво снимам празна маса. Браво, браво, Гале! Връщай матча! Само с сервис трябва да ай Галя, ай Галя. Ще говоря замъка. Thank you.
Trebuie să legați tese. Dar prea e pe proapă. Е, Милене, ще пуснем в YouTube, да знаеш. Шофьора на разградта би.